Здравейте, и сега ще ви покажа как да донаредите купчето на Рубик. Направили сте вече кръста и сега трябва да напаснете тези страни. Което как става? Може да имате 2-3 случая. Първият случай е да имате 2 срещуположни готови и 2, които трябва да се разменят. Вторият случай е да имате 2 едно до друго и 2 едно до друго, които трябва да се разменят. И третия случай е да са ви готови. И сега ще ви покажа как, първия случай, когато са 2 срещуположни. Правите тази формула. Един път, 2 пъти, вдигате, един път, сваляте, един път и вдигате. Сега трябва да ви се наредят 2, които са една до друга. В нашия случай червена и синя. И трябва да разменим тези двете, което пак става със същата формула. Идваме на тези, които са едно до друго и трябва да приложим формулата към първото. Да речем по часовниковата стрелка това е наредено, това също е наредено и това не е нареденото. На него правим абсолютно същата формула. Сваляме, завъртаме 2 пъти. Вдигаме, завъртаме веднъж. Сваляме, завъртаме веднъж и вдигаме. И след това завъртаме пак и то ще ни е почти наредено. Сега ще ви представя двете нови формули, с които ще се запознаем. Първата е формула за движение. Как да движим тези двете. Тези 4 из целия куп. Другата формула е формулата за въртене, как да ги въртим без да ги чекнем. И сега да започваме. Тук имаме една наредена, така че ние няма да я пипаме. Но тук тази не е място, тук, защото има синьо. А на нас синьо не ни трябва. И каква е формулата, за да я предвидим? Сваляме, завъртаме насам, вдигаме едното. Така и така. И ето тук дойде това, което трябва да завъртим в нашия случай. Как се върти? Сваляме първата страна. Обзето в началото е формулата, която ви показах за крайното на чертата. Въртим 2 пъти, вдигаме, въртим веднъж, сваляме, завъртаме, вдигаме. Но това е половината формула. Другата част е сваляме, въртим 2 пъти, вдигаме, въртим веднъж, сваляме, въртим още веднъж. И ето завъртя си. Сега обаче трябва да го завъртим още един път, за да се напасне. Сваляме, завъртаме 2 пъти. Вдигаме, завъртаме един път, сваляме, завъртаме още веднъж и вдигаме. Това е половината, както казах. Сваляме, завъртаме 2 пъти. Вдигаме, завъртаме един път. Свалям и завъртаме веднъж. И вдигаме пак. И тук пак трябва да въртим. Сваляме, завъртаме 2 пъти. Сваляме, завъртаме веднъж. Така. Сваляме, завъртаме 2 пъти. Вдигаме, завъртаме веднъж. Сваляме, завъртаме веднъж и вдигаме. И куба ни се нареди. Сега ще ви покажа още един случай, когато трябва да въртим на другата посока. Да речем това. Ето това трябва да дойде ето тук. Така правим. Завъртаме. Вдигаме така и така. И те се смениха. И сега нека, след като го развалих, да го наредим пак, за да може да се затвърдите това, което научихте. И сега никъде не са си паснали, така че трябва да ги придвижим. Сваляме горните 2 и оставяме средното. Завъртаме по часовниковата стрелка, вдигаме, връщаме, това го вдигаме, връщаме тези, за да може да го сложим тук. Хоп, тези се напаснаха само от движението. Това също трябва да се предвижи. Сваляме тези двете, завъртаме ги, вдигаме само едното, само лявото. Завъртаме пак, вдигаме дясното, завъртаме долното отново, сваляме лявото, напасваме и купчето е наредено. Ако имате някакви въпроси, пишете ми в коментарите. Ще се видим следващия път.